Спайдърмен. С участието на Тоби Магуайер, Уилям Дефо, Кирстен Дънст, Джеймс Франко, Клиф Робъртсън, Розмари Харис, Джей Кей Симънс и други. Музика Дани Елфман. Оператор Том Бърджис. По комиксите на Стан Ли и Стив Дитко. Сценарист Дейвид Коп. Режисьор Сам Рейми. Кой съм аз? Наистина ли искате да знаете? Житейската ми история не е за плашливи хора. Ако някой ви каже, че това е разказче с щастлив край и че аз съм най-обикновен човек, който 5 пари не дава за нищо, не му вярвайте. Но бъдете сигурни в едно. Като всяка ценна история, и тази е посветена на момиче. На нея. На момичето от съседната къща. Мери Джейн Уотсън. Обичах я още преди да озрея за жени. Ще ми се да ви кажа, че този до нея съм аз. Или в крайен случай този. Спрете! Спрете автобуса! Ето този съм аз. Моля ви, кажете му да спре. Спри! Ей! Спри автобуса! Спрете! Тича след нас още от булевард Утхейвън. Благодаря. Извинете. Не си помисли да сядаш тук. Толкова си смотан, Паркър. Внимание, ученици! Не се разпръсквайте! Запомнете, за нас е чест, че гостуваме на научната катедра на Колумбийския университет. Дръжте се прилично. Нека да не се повтаря посещението в планетариума. Ще се движим в група. Качваме се по стълбите и влизаме в сградата. Чарлз би ли спрял зад ъгъла? Защо? Входът е отсреща. Тате, това е държавно училище. Как ще пристигне с Ролс-Ройс? Да не искаш да го заменя с Volkswagen, само защото те изхвърлиха от всички частни училища. Те не са за мен. Глупости. Не се срамувай от произхода си. Не се срамувам от него. Само че... Само че какво? Няма значение. Пит! Здрасти, Хари. Здравей! Хари, това няма ли да ти трябва? Благодаря.
Питър, представям ти баща си, Норман Осбърн. Много съм слушал за теб. За мен е чест, сър. Хари твърди, че си научен гений. Знаеш ли, аз също се занимавам с наука. Изследванията ви върху нанотехнологиите са блестящи. Разбираш ли ги? Да, писах реферат по темата. Впечатляващо. Вашите сигурно се гордеят с теб. Леля ми и Чичо ми се гордеят. Живея при тях. Ей, вие двамата! Идвайте! Беше ми приятно. До нови срещи. Да. Не изглежда толкова лош. Да, ако си гений, майска да те осинови. В света съществуват над 32 000 познати вида паеци. Те са от разред Арахна, който се разделя на 3 подразреда. Изумително. Това е най-съвременният електронен микроскоп на източното крайбрежие. Сюрреалистичен е. И трите подразреда притежават качества, които им помагат в непрестанното търсене на храна. Например, паякът Делена от семейство Спарасиде има умението да скача, за да хване плячката си. За училищния вестник. Този паяк улавя плячката си с мрежа. Семейство Филистатида, род Кукулкания. Той сплита сложна фуниевидна мрежа, чието нишки притежават здравината на високоволтови кабели, използвани в строителството на мостове. Остави го. Защо? Иначе баща му ще уволни твоя. Татенцето ще ме съди ли сега? Какво става? Следващият, който гъкне, ще получи 2 за срока. Не се шегувам. Този ловува посредством рефлексии с толкова голяма бързина на нервните импулси, че според някои учени граничат с предчувствие. Тези са големи гадняри. Паешко предчувствие. Погледни този паяк. Някои паяци променят цвета си, за да се слеят с околната среда. Защитен механизъм. Питър, защо смяташ, че тези неща ме интересуват? А защо не? След 5 годишни усилия, нашия център за генетични изследвания Няма ли да я заговориш? О, не. Я стига. Ти я заговори. Добре. Отвратително. Омразни малки твари. Страшно ми харесват. На мен също. Знаеш ли, че паяците могат да променят цвета си, за да се слеят с околната среда? Наистина ли? Да, това е защитен механизъм. Супер. Да. създадохме изцяло нов геном, съдържащ генетична информация от 3 паяка и го присъдихме в тези 15 генно модифицирани суперпаяци. 14 са. Моля? Един липсва. Да. Предполагам, че са го взели за изследвания. Знаеш ли, че това е най-големият електронен микроскоп на източното крайбрежие? Не спря да бърбориш по време на цялата обиколка. Ела да ти обясня как се слуша. Виж какво, не знам как е в тузарските частни училища, но в гимназия Мидтаун Ехо, може ли да те снимам? Трябва ми снимка с ученик. Да, разбира се. Къде да застана? Тук ли? Да, там е супер. Да не ме изкараш грозна. Това е невъзможно. Идеално. Така добре ли е? Чудесно. Страхотно. МJ, да вървим! Почакай. Благодаря. Паркър! Тръгваме! Нов вид.
Оправихме хоризонталното плъзгане и проблема с гравитацията. Вече видях глайдера. Не съм дошъл заради него. Генерал Слокъм, радвам се да ви видя. Господин Болкън, господин Фаргас, Норман. Господин Осбърн. Винаги ми е приятно да видя съвета на директорите. Интересуваме как върви разработката на човешките стимуланти. Пробвахме парна инхалация върху гризачи. Силата им нарасна с 800%. Има ли странични ефекти? При единия опит, да. Това беше случайност. Всички други опити бяха успешни. При неуспешния опит какви бяха страничните ефекти? Жестокост, агресия и полудяване. Какво препоръчвате? Фалът не се повтори. С изключение на доктор Стром, екипът ни декларира, че продуктът е готов за опит върху хора. Доктор Стром? Трябва да проверим всичко обратно до формулата. До формулата ли? Доктор Осбърн, ще бъда откровен с вас. Никога не съм одобрявал вашия проект. Благодарете на предшественика ми. Норман, генералът възложи на Quest Aerospace да разработи прототипа на екзоскелета. Тестът е след 2 седмици. Ако до тогава не докажете, че вашите така наречени стимуланти действат ефикасно върху хора, ще спра финансирането ви и ще дам парите на тях. Господа, дами, Рече Бог да бъде светлина и ето. Има светлина. Цели 40 блестящи вата. Браво! Бог ще бъде във възторг. Само гледай да не паднеш. Аз вече съм паднал, Мей. Когато главният електротехник на завода е съкратен след 35 години стаж, това си е чисто падение. Да. Подай ми зелената купа. Компанията намалява работната ръка за сметка на печалбата си. Ще си намериш работа другаде. Ще прегледам обявите във вестника, да видим какви професии се търсят. Компютърен, продавач на компютри, компютърен инженер, компютърен анализатор. Майчице, вече компютрите имат нужда от анализ. Мей, аз съм на 68. Твърде стар съм за компютри, пък и трябва да храня семейство. Обичам те. Питър също те обича. Ти си най-отговорният човек, когато познавам. Имали сме и други трудни периоди, но винаги оцеляваме. Да. Здравей, миличък. Идваш си тъкмо за вечеря. Здрасти, приятелче. Как мина наблюдението? Не се чувствам добре, ще си лягам. Няма ли да хапнеш? Не, благодаря. Вече ядох. Направи ли някакви снимки? Всичко е наред. Просто ми се спи. Какво беше това? Използвахме синтетична РНК, с помощта на която създадохме изцяло нов геном, съдържащ генетична информация от 3 паяка. И го присъдихме в тези 15 генно модифицирани суперпаяци. Доктор Осбърн, моля ви, стимулантите още не са готови. Данните показват, че тестът няма да успее. Моля ви за последен път, не бива да го правим. Не се дръж като страхливец. Рискът е част от лабораторната работа. Нека да избера друга дата. С опитен лекарски екип и доброволец. Дайте ми 2 седмици. 2 седмици? След 2 седмици ще ни отнемат проекта и с Оскорп ще бъде свършено. Понякога трябва да направиш нещата сам. Донеси промахлорперазина. Защо? За да катализира процеса, щом парата навлезе в кръвта. След 40 000 години еволюция сме разгърнали нищожна част от човешките възможности.
Студено е. Норман? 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 Боже мой! Боже мой! Норман? Господи, Норман! Норман! До формулата, а? Странно. Питър, Да, добре ли си? идеално. Има ли промяна от снощи? Промяна. Да, голяма. Побързай тогава. Ще закъснееш. Добре. Хубаво. Бошичко, Мислех, че си болен. Оздравях. виждаш ли? Чао. Не си закусил. Имаш ли пари за обяд? Да, имам. Ей, Микеланджело, чакам те след училище да боядисаме кухнята. Нямаш грижи, Чичо Бен. Не започвай без мен. Не ставай нагъл. Друса го хормонът, като всеки пубертет. Не ми дреме какво казва майка ти. Ти си същият буклук като нея. Бързам за училище. Че кой те спира? Здравей, Емджей. Здрасти, Емджей. Не знам дали го осъзнаваш, но от 6 годишен съм твой съсед и си мислех дали не можем някой път да излезем и да се позабавляваме. Или пък, не знам. Смятам, че е време да се опознаем. Или пък не. Знам ли? Може би някой ден. Паркър, автобусът е пълен. Хей! Спрете! Вземи такси. Кажете му да спре!
Татко? Татко, добре ли си? Хари, Какво правиш на пода? не знам. Цяла нощ ли лежа там? С нощи бях. Какво? Не си спомням. Господин Осбърн? Сър, казах и да изчака във фоайето. Баща ми не се чувства добре. Господин Осбърн, доктор Стром е мъртъв. Какво? Открили са го тази сутрин в лабораторията. Бил е убит. Какви ги говориш? А летателният костюм и глайдерът Какво? откраднати са. Айха, страхотни рефлекси. Благодаря. За нищо. Я, очите ти са сини. Не бях ги забелязала зад очилата. Лещи ли си сложил? До скоро. Какво стана? Ама, че особняк. Видяхте ли това? Паркър! На оригинален ли се правиш? Стана случайно. И аз случайно ще му струша зъбите. Флаш, успокой се. Не искам да се бия с теб. С основание? Дай му да се разбере. Хари, помогни му. На кого? В ръцете ти е. Паркър, ти си пълно от качалка. Питър, това беше изумително. Питър!
Мрежа! Полети! Мрежа, разгърни се! Шазам! Хайде! Мрежа, разгърни се! Атака. Микеланджело, кюфтетата и гарнитурата са във урната. Тя донесе ли бирата? Какво? Искам бира! Тогава си размърдай задника. Дадох и пари да ми купи бира. Не се карайте! Тъпа си като майка си. Къде тръгна? Престани да крещиш. Тези чини трябва да се измият. Ти ги измий поне веднъж. Измий чините веднага. Чуваш ли? Къде тръгна? Престани да ни крещиш. Измий ги ти като искаш. Млъквай! Чуваш ли скандала? Не. Чух малко, докато изхвърлях буклука. Сигурно винаги ни слушаш. Всички семейства се карат. Чичо ти и леля ти не. Понякога си изпускат нервите. Слушай, МJ, за случката с Флаш в училище. Наистина ни стресна. Съжалявам. Той добре ли е? Радва се, че не му насини окото точно преди дипломирането. Какво ще правиш след завършването? Ами... Искам да се преместя в града. Надявам се да си намеря работа като фотограф, за да събера пари за колеж. Ами ти? Аз също искам да се преместя в града. Нямам търпение да се махна от тук. Искам... Какво? Хайде, кажи ми. Искам... да играя. На сцена. Сериозно? Чудесна идея. Ти беше страхотна в училищните постановки. Наистина ли? Да. Плаках като бебе, когато игра пепеляшка. Това беше в първи клас. Няма значение. Понякога ти се струва, че познаваш някого и можеш да предвидиш какво му предстои. На теб какво ти предстои? Не знам. Но със сигурност не съм го изпитал досега. Ами... на мен? На теб ли? Ще покориш Бродуей. Знаеш ли, ти си по-висок, отколкото изглеждаш. Прегърбвам се. Не дей. МJ, ела да изпробваш подаръка за рождения ми ден. Хайде! Трябва да тръгвам. Чао. Божичко, разкошна е! Така си е. Прелест! Качвай се. Страхотна е! Бива си е, нали?
Почакай да чуеш аудиосистемата. Да не издраскаш кожата! Готина кола. Аматьорски турнир по борба. Награда $3000. Задължително условие – оригинален костюм. Варианти на костюм. Символ. Повече цветове. Питър? Какво правиш вътре? Тренирам. Не съм облечен, Лелю. Държиш се странно напоследък. Добре. Благодаря. Куест може да отнеме поръчката от Оскорб. Настъпва ли краят на Норман Осбърн? Нещо го измъчва. Може би му е неудобно да ми каже или на мен ми е неудобно да го попитам. Не знам какво става. Объркан съм. Отивам в библиотеката. Довиждане. Пит, почакай. Ще те закарам. Ще взема влака. Няма проблем, тъкмо ще се пораздвижа. Да тръгваме. Благодаря, че ме докара. Почакай малко, трябва да поговорим. Да го оставим за после. Можем да поговорим сега, ако ми позволиш. Защо трябва да е точно сега? Защото отдавна вече не разговаряме. С Леля ти не можем да те познаем. Пренебрегваш задълженията си, правиш странни опити в стаята си, биеш се с съучениците си. Не знаем. Казах ти, не аз започнах онова сбиване. Но ти му сложи края. Нима трябваше да избягам. Не казвам, че е трябвало да бягаш. Но, Пит, ти се променяш. На твоята възраст се държах по съвсем същия начин. Не съвсем. Питър, на тази възраст момчето се превръща в мъжа, който ще бъде до края на живота си. Внимавай в какъв мъж ще се превърнеш ти. Този Флаш Томпсън, вероятно, си е получил заслуженото. Но при все, че можеш да го набиеш, това не означава, че имаш право. Запомни, голямата сила е свързана с голяма отговорност. Боиш се, че може да се превърна в престъпник? Не се притеснявай за мен. Нещо се е променило. Ще разбера какво е. Престани да ме получаваш. Нямам намерение да те получавам. Знам, че не съм ти баща. Тогава не се прави на такъв. Добре. Ще те взема в 10.
Дами и господа, вашите аплодисменти за Триона! За $3000! Има ли желаещ да се изправи за 3 минути на ринга срещу този тестостеронов титан? Кой? Знам кой. Летящият холандец! Следващият. Тук няма категория перце, малчо. Следващият. Не, запишете ме. Добре. Предполагам, знаеш, че лигата не отговаря за наранявания, които би могъл, а ти най-вероятно ще получиш по време на двобоя. Участваш доброволно, нали? Да. Право по коридора до рампата. И Бог да те пази. Следващият. Казах ти. Победител! Следващата жертва. Готови ли сте за още? Триона е готов. Моля, следващата жертва да излезе на ринга. Ако издържи само 3 минути в една клетка с Макгро Триона, сумата от $3000 ще бъде изплатена на... Как се казваш, малкия? Човека паяк. Човека паяк? Това ли можа да измислиш? Да. Ама че тъпо. Сумата от $3000 ще бъде изплатена на ужасяващия, смъртоносния, изумителния Спайдърмен! Казвам се човека паяк. Няма значение, излизай! Сбъркахте името ми. Излизай, кретен такъв! Триона ще те сдъвче и ще те изплюе, дребосък. Надявам се, че си довел мама. Ще те разбие на парченца. Ще откъсне 8-те ти кръчка един по един. Ще те довърши. Божичко! Краката ми! Боже! Не си усещам краката! Убий го! Убий го! Убий го! Убий го! Клетката! Клетката! Ехо, момчета! Моля пазачите да заключат вратата на клетката. Слушайте, станала е грешка. Не знаех, че ще се бием в клетка. Ей, отключете. Свалете веригата. Ей, смешнико, никъде няма да ходиш. За 3 минути си мой. 3 минути ще си играем. Какво правиш горе? Пазя се от теб. Хубава дрежка. Твоят съпруг ли ти я купи? Довърши го! Размажи го! Удари го! Срите и паешкия му задник. Разбий го! Едно, две, три! Край на матча! Победител! Дами и господа, аплодирайте новия шампион Спайдърмен! Хайде, изчезвай. $100. В обявата пише 3000. Прочети я пак, паешка главо. Пише 3 бона за 3 минути, а ти го победи за 2. Затова се радвай на това, което ти давам и толкова. Тези пари ми трябват.
Защо смяташ, че това е мой проблем? Ей, какво по дявол... Слагай парите в турбата. По-живо! Открадна постъпленията! Спрете този мъж! Спрете го! Открадна парите! Благодаря. Какви ги вършиш? Защо го пусна? Завърдете изхода и повикайте полиция! Можеше да го спреш. А ти го остави да избяга с моите пари. Защо смяташ, че това е мой проблем? Назад, сър, отдръпнете се. Не виждам какво става. Хора, моля ви, разпръснете се. Хайде, разотивайте се. Какво е станало? Някой е пострадал. Извинете, може ли да мина? Извинете. Назад! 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 Това е Чичо ми. Какво стана? Един крадец го простреля. Повикахме бърза помощ. Идват. Чичо Бен? Чичо Бен? Чичо Бен? Питър. Тук съм, Чичо. Пит. Засекли са стрелеца. Движи се на юг по 5 авеню. 3 коли го преследват. Хора, моля ви, отдръпнете се. Пази се! Какво?
Кой е там? Не ме удрей. Дай ми шанс. Дай ми шанс. Ти даде ли шанс на чичо ми? Даде ли му? Отговори ми, даде ли му? Спрете този мъж! Благодаря. See ya. Не мърдай, районът е напълно обграден. Добър вечер. Радвам се да ви видя. Нашият екзоскелет има реална огнева мощ. Ако действително умее това, което твърдите, утре ще подпиша договора. Сигурни ли сте в теста? Напълно. Капитан Къртис е най-добрият ни пилот. Ами ангажиментите ви към Оскорп? Нямам търпение да отстраня Осбърн от бизнеса. Подготовка завършена. Готов съм. Непознат обект се приближава бързо. Какво е това? Виждаш ли нещо? Боже мой. Кажете зеле, зеле, зеле. Питър, скъпи, гордея се с теб. Толкова си хубав. Пит, татко получи назначение в Ню Йорк. Местим се там на есен. Чудесно. Ти успя. За пореден път ми доказа, че греша. Честито. Благодаря. Питър получи наградата за наука. Страхотно. Да. Знам, че преживяваш тежък момент. Все пак не пропускай да се насладиш на този ден. Дипломирането бележи края на един период и началото на друг. Не искам повече да бъда с теб. Добре. Вземи си пръстена. Знаеш ли, ти губиш. С Хари сте като братя. Ти си част от семейството. Ако имаш нужда от нещо, обади ми се. Да ти приготвя ли нещо за ядене? Не, благодаря.
Той ужасно ми липсваше днес. Знам. На мен също ми липсва. Но, въпреки това е с нас. Непрестанно си припомням последните си думи към него. Той искаше да ми каже нещо важно, а аз го нагрубих. Ти го обичаше. Както и той теб. Беше сигурен, че ще станеш свестен човек. Казваше, че си роден за велики дела. И ти няма да го разочароваш. Голямата сила е свързана с голяма отговорност. Запомни това, Пит. Запомни го. Побързайте! Маскиран мъж осуетява обир. Това не е човек. Брат ми го видял да строи гнездо при центъра Линкълн. Човек е. Мисля, че е мъж, но може и да е жена. Боби, погледни това! Разтвори ръце, появи се нещо като паяжина и той започна да се катери по нея. Щом видя паяжината, знам, че Спайдермен е бил тук. Той ни пази. Пази хората. Смахнат тип, абсолютно куко. Гадене, не го харесвам. Не мърдай, маце. С почитание, вашия мил съсед Спайдермен. Мъж с 8 ръце? Звучи секси. Трикото очертава стегнатото му. Облича се като паяк. Прилича на боболечка, но за хората в беда той е важна клечка. Пазете се, Спайдермен пристига. Кой е Спайдермен? Един престъпник, нищо повече. Отмъстител, обществена заплаха. Какво търси на първа страница? Сър, жена ви е на първа линия. Пита дали... 6-та страница е проблемът. Млък, проблемът е първа страница. То е новина. Чакат ви важни клиенти. Да чакат. Той извади 6 души от онази мутриса. Вероятно сам е предизвикал катастрофата. Стане ли инцидент, той е там, виж го. Бяга от место происшествието. Не бяга. Сигурно отива да спасява други. Той е герой. А защо носи маска? Какво крие? Тя пита каква да маска да избере за трапезарията. По-евтина. Господин Джеймисън, проблемът е, че сме обещали 6-та страница едновременно на Мейси и на Конуей. Какво да правим? 4 тиража са изкупени. Изкупени? До последния вестник. Утре сутринта Спайдермен да е на първа страница, този път с ясна снимка. 10% отстъпка на 8 страница стават 5. Ясен ли съм? Невъзможно. Изчезвай! Проблемът е, че нямаме свясна снимка. Еди го преследва от седмици. Едва можа да го зърне. О, да не би да е срамежлив. Снимахме Джулия Робъртс по прашки, а не можем да хванем един щурак. Сложете обява на първа страница. Награда за снимка на Спайдермен. Щом не иска да се прослави с добро, ще го прославим с лошо. Хей, Изчезвай! това съм аз, Питър. Здравей! Здрасти. Как се озова тук? Търся работа. Ами ти? Отивам на прослушване. На прослушване? Значи вече играеш? Да, старая се. Всъщност, наскоро започнах работа. Страхотно, МД. Ти успя. Осъществи мечтата си. Да. Не ти излиза $6. Следващия път ще ти ги удържа от заплатата. Госпожице Уотсън,
На теб говоря. Добре, Рике, чухте. Гледай това да не се повтаря и не ми върти очички. Мечта няма що. Не се срамува и няма от какво. Не дай да казваш на Хари. Да не казвам на Хари. Нали живеете заедно? Той не ти ли каза, че излиза с мен? Да, каза ми. Няма да му хареса, че работи като сервитьорка. Не е престижно. Няма непрестижен труд. Виж, Хари не живее на местенцето, което наричам земя. Да, мисля, че имаш право. Благодаря, Пит. Трябва да се видим някой ден. Хайде да хапнем някоя вечер. Аз ще намина да опитам вашето кафе Лунен танц. И няма да кажа на Хари. Не му казвай. Обещавам. Няма да му кажа. Тъкмо на време. Здравей. 5 нови договора. Това е чудесно. Норман бурята прави седмичната си инспекция. Прекара половината време на телефона. Добре, че дойде. Имам нужда от помощ. Нищо не разбирам. Как си? Изглеждаш сякаш си се класирал втори на научен конкурс. Не. Закъснях за работа и доктор Конърс ме уволни. Пак си закъснял? Не те разбирам. Къде ходиш непрестанно? Насам натам. Питър Паркър. Може би ти ще ми разкажеш за нея. За коя? За таинственото гадже на Хари. Татко. Кога ще ни запознаеш? Татко. Не ми е споменавал за нея. Ей, Пит, сигурно сега имаш нужда от работа. Тате, можеш ли да му помогнеш? Не, благодаря ви, но ще се справя и сам. Няма проблем. Ще звънна тук-там. Не мога да приема, сър. Искам да бъда самостоятелен. Ще се справя. Уважавам такава позиция. Държиш сам да успееш в живота. Това е чудесно. Какви умения притежаваш, Паркър? Смятам да се насоча към фотографията. Здрасти! Да действаме! По-живо! Наблюдавайте улицата! Кажи, зеле! Не струват. Буклук, буклук, мега буклук. $200 за всичко. Цената ми се струва ниска. Тогава ги занеси другаде. Сър, жена ви каза, че плочките за Андрето са свършили. Кажи, че ще сложим килим. Сядай! Дай снимките. Давам ти $300. Това е стандартният хонорар. Искам я на цялата първа страница. А заглавието? Спайдермен, герой или заплаха? Ексклузивни фотоси. Заплаха ли? Той спаси бронираната кола. Гледай си снимките и остави заглавията на мен. Съгласен ли си? Да, сър. Отлично. Занеси това на секретарката. Тя ще уреди плащането. Сър, искам работа. Работа ли? Свободната практика е идеална за младеж като теб. Донеси още снимки на този популярен клоун. Може и да ги купя. Но не съм казал, че те наемам. Това, което мога да направя за теб, е да ти изпратя месце за Коледа. Донеси още снимки. Здравейте. Здравейте. Господин Джеймисън каза да ви предам това. Добре дошъл в Дейли Бюгъл. Благодаря. Казвам се Питър Паркър. Фотограф съм. Да, виждам. С днешна дата
Oscorp Industries измести Quest Aerospace като основен доставчик за американската армия. Накратко, уважаеми членове на съвета, разходите намаляват, печалбата нараства, а акциите ни са по-скъпи от всякога. Това е чудесна новина, Норман. Именно за това решихме да продадем компанията. Какво? Quest Aerospace се рекапитализира след експлозията. Разширява се. Направиха ни оферта, която не можем да отхвърлим. Защо не ме уведомихте? Точно сега не ни трябват разногласия в структурите. Сделката отпада заедно с теб. Очакваме оставката ти до 30 дни. Не може да постъпите така. Аз основах тази компания. Знаете ли какво пожертвах заради нея? Макс, моля те. Норман, съветът е единодушен. Ще обявим продажбата след фестивала Единен свят. Съжалявам. Ти си вън от играта. Така ли? Добре дошли на Деня на единството, организиран от Оскорп. Приветствайте Мейси Грей! Голямата ябълка се бои от ухапването на Спайдермен. MJ, защо не облече черната рокля? Исках да впечатлиш баща ми. Той обича черния цвят. Може би и така ще го впечатля. Смяташ ли, че съм хубава? Прекрасна си. MJ, забравих си питието вътре. Хайде да влезем. Господин Фаргас, Хари, виждали ли сте баща ми? мисля, че той всъщност няма да дойде днес. Какво е това? Някаква нова атракция. Какво лети? Това е нашият глайдер. Това пък какво беше? Код 3, код 3. Боже Господи, Хари! MJ! Помощ! Хари! Помощ! Вън от играта, а? Мери Джейн! Привет, скъпа моя. Това е Спайдермен!
Пази се, хлапе. Бягай, Били! Помогнете му! Не! Мамо! Стой на място! Предавам се. Божичко. Стой на място! Впечатляващо. Мери Джейн! Помощ! Помогнете ми! Дръж се! Пази се! Ще се срещнем отново, Спайдермен. Дръж се, Мери Джейн! Ма е по-бърза от метрото. Спокойно, тя само ще използва асансьора. Почакай! Кой си ти? Знаеш кой съм. Така ли? Вашият мил съсед Спайдермен. Невероятен ли? В какъв смисъл невероятен? Не, стой там, ще дойда да те взема. Не, ще... Добре, обади ми се утре. Ще закусим заедно и... Искам да ти купя подарък. Просто така, за да се почувстваш по-добре. Хубаво. В какъв смисъл невероятен? Извинявай, приятни сънища. Почини си. Добре, просто е малко оплашена. Да. Пит, трябваше да ти кажа за нас. Луд съм по нея. Ти не предприе нищо, за да я спечелиш. Вярно е. Не предприех нищо. Отивам да си лягам. Аз ще остана още малко. Какво беше онова същество? Нямам представа. Но каквото и да е, трябва да бъде спряно. Има ли някой? Някой ли? Чий е този глас? Не се прави на изненадан. Знаеш от самото начало. Къде си? Следвай тръпките, които те побиха току-що. Ето ме.
Не разбирам. Нима смяташе, че е съвпадение? Всички хубави неща се случваха само и единствено на теб, Норман. Какво искаш? Да кажеш немислимото и да вършиш невъзможното. Да отстраняваш всички, които стоят на пътя ти. Членовете на съвета. Убил си ги. Ние ги убихме. Ние ли? Помниш ли инцидента, който претърпя в лабораторията? С стимулантите? Точно така. Аз съм най-великото ти творение. Ще ти дам това, което винаги си искал. Сила, за каквато дори не си мечтал. И това е само началото. Никой не може да ни спре, освен един. А представи си, ако стане наш съюзник. Спайдермен и Зеленият гоблин. Харесва ли ти това име? Аз го измислих. Всички щураци трябва да имат имена. Господин Джеймисън, Спайдер... Хофман! Да? Патентова и Зеления гоблин. 25 цента за всяко произнасяне на името. Не може ли да е зеления злобар? Спайдермен не е нападнал града. Вие го хулите. Не е вярно. Хулиш някого устно. Когато е писмено, се нарича клевета. Проблемът ви е, че не вярвате на никого. Вярвам на брасларя си. Ти да не си му адвокат. Марш от тук. Нека да ме съди. Така се забогатява. Затова тази страна е... Джеймисън, долен клеветнико. Кой е фотографът, който снима Спайдермен? Не знам, изпраща снимките по почтата. Лъжеш! Честна дума. Той може да ме отведе при него. Не знам кой е. Не ставаш за нищо. Пусни го, здравеняко. Говорим за вълка. Спайдермен! Знах си, че двамата сте комбина. Пиленце, остави мама и татко да поговорят. Заспи. Събуди се, паяче. Събуди се. Не си мъртъв. За сега. Само временно си парализиран. Спайдермен, ти си изумително създание. Двамата с теб си приличаме много. Аз не съм като теб. Ти си убиец. Зависи от гледната точка. Аз избрах този път. Ти реши да бъдеш герой. И за известно време беше интересен на хората в този град. Но има нещо, което те харесват повече от героя. Това е неговият провал, падение и смърт. И въпреки усилията ти, рано или късно ще те намразят. Защо да се мъчиш? Защото постъпвам правилно. Чуй голата истина. В този град живеят 8 милиона души. Тази маса съществува с една единствена цел – да носи неколцина изключителни личности на раменете си. Ти и аз сме изключителни. Мога още сега да те смачкам като буболечка. Но ти предлагам вариант. Стани мой съюзник. Представи си на какво сме способни, ако сме заедно. Какво можем да създадем. Или да унищожим. Да причиняваме смъртта на безброй невинни хора в егоистична битка, докато и двамата не загинем. Това ли искаш? Помисли си, геройче. Спайдермен и Зеленият гоблин заплашват Дейли Бюгъл. Търси се. Въпреки всичките ти усилия, рано или късно, ще те намразят. Здрасти! Ето ме отново. Здравей!
Как мина прослушването? Как разбра за него? По горещата линия. Майка ти казвала на леля ми, а тя на мен. Случайно ли се срещаме? Минавах от тук и исках да видя приятелско лице. Взех 2 автобуса и такси, за да мина от тук, но... Как мина? Казаха, че имам нужда от уроци по актьорско майсторство. Да чуя това от сапунена опера. Нека те почерпя чизбургер. Талантът няма граници до $7 и 84 цента. Бих хапнала чизбургер. Но ще излизам на вечеря с Хари. Ела с нас. Не, благодаря. Как вървят нещата? Все едно. Това не е моя работа. Така ли? Защо се интересуваш? Не се интересувам. Наистина? Защо да се интересувам? Не знам. Ти как мислиш? Ами, всъщност, нямам представа. Жалко, че няма да дойдеш с нас. Трябва да тръгвам, тигре. Виж тази. Да вървим. Ей, Маце, спри за малко. Пусни ме! Почакай. Умееш да си навличаш неприятности. А ти умееш да ми спасяваш живота. Мисля, че ме преследва супергерой. Минавах случайно. Ти си невероятен. Някои хора не мислят така. Истина е. Радвам се, че имам почитател. Може ли този път да ти благодаря? Почакай. Трябва да вляза. Детенцето ми вътре, пуснете ме да вляза. Покривът ще се срути. Детенцето ми, Не мога да ви пусна. бебето ми. Вижте, там горе. Моля те, спаси бебето ми.
Спокойно, бебето е добре. Детенцето ми. Бог да те благослови, Спайдермен. Жив да си. Дръжте го да не избяга. Стой, не мърдай. Арестуван си. Ще те задържа. Божичко, горе има още хора. Качвам се. Чакам те тук. Няма да се върна, шефе. Хайде, върви. Къде си? Къде си? Ще те измъкна от тук. Всичко е наред. Ти си трагично предсказуем. Като молец на свещ. Обмисли ли великодушното ми предложение? Приемаш ли го или губиш? Ти губиш, Гоби. Загубил си ума. Грешен отговор. Страхотно. Не приемам отказ. МJ, спри да се помайваш. Хари, успокой се. Той е тук. Готови ли сте? Да. Привет, Лело Мей. Прощавай, че закъснях. Работата е убийствена. Нося плодова торта. Благодаря ви, господин Осбърн. Изглеждаш супер. Благодаря. Коя е прекрасната млада дама? МJ, баща ми Норман Осбърн. Татко, това е Мери Джейн Уотсън. Здравейте. Здравей. Нямах търпение да се запознаем. Честит ден на благодарността. Къде се губи Питър? Дано да не е забравил боровинковия сос. Странно, не знаех, че е у дома. Питър? Питър? Тук ли си? Пит? Странно. Няма никой. Май не обича реда. Всички гении са такива. Здравейте. Питър. Паркър. Простете, навън е лудница. Трябваше да прибия една старица, за да иззема соса. Благодаря. Сядайте на масата. Можем вече да кажем молитвата. Норман? Паркър. Ето, готови сме. Заповядайте. Превъзходна е. Норман, ще ни окажеш ли честа? Питър, тече ти кръв. Да, аз слязох на платното и ме отнесе един куриер на велосипед.
Дай да видя. Мили Боже, изглежда ужасно. Не е страшно. Ще донеса аптечката. После ще кажа молитвата. За пръв път празнуваме Деня на благодарността в този дом и всичко трябва да бъде както трябва. Как каза, че си пострадал? Блъсна ме куриер на велосипед. Извинете, трябва да вървя. Защо? Сетих се за нещо много важно. Добре ли си? Да, напълно. Благодаря, госпожо Паркър. Дано плодовата торта ви хареса. Татко! Татко, какво правиш? Исках да те запозная с МД, ти си тръгваш. Не мога сега. Татко, държа на това момиче. Хари, погледни я. Смяташ ли, че се увърта около теб, защото харесва твоята личност? Кажи ми. Какви ги говориш? Майка ти също бе красива. Всички жени са прекрасни, докато не се нахвърлят върху попечителския ти фонд като гладни вълци. Тя не е такава. Ще ти дам един съвет за малката ти приятелка. Вземи каквото ти трябва от нея и после я разкарай. Благодаря, че ме защити, Хари. Чула си ни? Всички чуха този гадняр. Този гадняр е баща ми. Ще бъда щастлив, ако постигна половината му успех. Не плямпай за неща, които не разбираш. Хари Осбърн. Извинявай, Лело Мей. Спайдермен може да е непобедим, но Паркър може да бъде унищожен. Не мога. Предателството трябва да бъде наказано. Нужно е Паркър да получи урок. Какво искаш да направя? Научи го какво е загуба и болка. Накарай го да страда, да пожелае смъртта. Добре, после изпълни желанието му. Как? Ловкият войн не се цели в тялото, нито в ума. Кажи ми как, сърцето Осбърн? Първо ще атакуваме сърцето му. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въведи нас в изкушение, но избави ни... Избави ни Довърши я! Довърши я! от лукавия! Лелю Мей, ще се оправи ли? Какво е станало? Да, ще се оправим. Какво е станало? Трябва да излезете Какво е веднага. станало? Очите! Тези ужасни жълти очи! Той знае кой съм. Съжалявам. Ще се оправи ли? Всичко ще бъде наред. Спи цял ден. Благодаря, че дойде. Разбира се. А ти как си? Мина ли ти? Да, мина ми. Стана ми криво заради Леля Мей. Говори ли с Хари? Той звъня. Но аз не му върнах обаждането. Истината е, че съм влюбена в друг. Сериозно? Поне така мисля.
Но сега не е моментът да говорим за това. Не, продължавай. Знам ли името на този човек? Ще ме помислиш за наивна глупачка. Вярвай ми. Странно е. 2 пъти ми спаси живота, а аз дори не съм виждала лицето му. Той ли бил? Присмиваш ми се. Напротив, разбирам те. Изключителен е. Страхотиите, които говорят за него, дали са истина? Не. Спайдермен за нищо на света. Познавам го малко. Аз съм един вид негов неофициален фотограф. Споменавал ли ме? Да. И какво казва за мен? Казах... Той ме попита какво мисля за теб. И ти какво отговори? Казах... Спайдермен, казах... Най-хубавото у MJ е, че когато погледнеш в очите й и тя погледне в твоите, всичко става необикновено. Чувстваш се по-силен и същевременно по-слаб. Чувстваш се развълнуван и в същото време ужасен. Истината е, че не знаеш какво чувстваш. Знаеш само какъв мъж искаш да бъдеш. Струва ти се, че си достигнал недостижимото, а не си готов за него. Това ли му каза? Да, нещо в този дух. Здравей. Татко? Татко, ти ли си там? Какво има? Ти беше прав за МД. Беше прав за всичко. Тя е влюбена в Питър. В Паркър? Да. А той споделя ли чувствата й? Обича я още от 4-ти клас. Преструва се на безразличен, но я обича повече от всичко на света. Много съжалявам. Не винаги бях до теб, нали? Зает човек си, ти си важна личност. Ясно ми е. Това не е оправдание. Гордея се с теб. Бях забравил този факт, но ще се реванширам. Ще коригирам някои неправди, Хари. Събуди се, паяче. Събуди се. Прибирай се, скъпи. Изглеждаш ужасно. А ти си прекрасна. Благодаря. Не искам да те оставям. Тук съм в безопасност. Мога ли да направя нещо? Правиш предостатъчно. Учиш, работиш, седиш при мен. Все пак не си Супермен. Най-после се усмихна. Не съм виждала усмивка на лицето ти, откакто Мери Джейн беше тук. Смятах, че спиш.
Ти беше 6 годишен, когато семейството й се нанесе в съседната къща. Когато тя излезе от колата и ти я видя за първи път. Сграбчи ме и попита: Лелю мей, това ангел ли е? Това ли съм казал? Каза го и още как. Хари е влюбен в нея. Тя все още е негова приятелка. Не трябва ли тя да реши това? Тя не знае кой съм всъщност. Защото не й показваш. Винаги си ужасно загадъчен. Кажи ми, толкова страшно ли би било да покажеш на Мери Джейн колко я обичаш? Всички останали вече са наясно. Веднага се връщам. Хайде, вдигни. Здравейте. МД, Говорете след сигнала. МД, Питере. Чуваш ли ме? Ало? Чуваш ли ме? Обаждам се само да те чуя. Ще ми звънеш ли, като се прибереш? Слушай, не дей да... Избягвай тъмните улички. Ало? Спайдермен ще излезе ли да поиграем? Къде е тя? Едно малко паяче лази по чучура на чешмата. Гоблинът се спусна и размаза паячето. Гоблин, какво си направил? Спайдермен. Ето защо само глупаците стават герои. Винаги може да се появи някой лунатик с садистична дилема. Да оставиш любимата ти да загине? Или да пожертваш дечицата? Спайдермен, спаси ни! Спаси ни, Спайдермен! Направи своя избор, Спайдермен, и виж как възнаграждават героите. Не го прави, Гоблин. Всеки сам избира какъв да бъде. Избирай. Не. Стойте неподвижно. Ехо, вие горе!
Ще докараме баржата точно под вас. Той се връща. Слушай, трябва да слезеш. Не мога. Можеш. МJ, ще се справиш. Няма друг вариант. Повярвай ми. Дръж се здраво. Скачай бързо. Побързай. Не мога. Дръж се, Мери Джейн. Няма да успее. Ще успее. Настъпи сетният ти час. Хайде, мъжки, ела да видиш какво съм ти приготвил. Разкарай се. Остави Спайдермен на мира. Той се опитва да спаси децата. Нати, който дразни Спайдермен, дразни Ню Йорк. Накратко дразниш всички ни. Браво! Спайдермен, пази се. Нещастие и пак нещастие. Това беше твоят избор. Предложих ти приятелство, а ти се изплю в лицето ми. Изплете последната си мрежа, Спайдермен. Ако не беше такъв егоист, смъртта на малката ти приятелка щеше да бъде бърза и безболезнена. Сега обаче ти страшно ме вбеси. Затова ще я убивам бавно и мъчително. MJ и аз. Адски. Ще се забавляваме. Питър, спри. Спри. Аз съм.
Господин Осбърн, Жив да си, Питър. вие избихте хората на балкона. Гоблинът беше, аз нямам нищо общо. Не му позволявай отново да ме завладее. Моля те, защити ме. Искахте да убиете Леле Мей и Мери Джейн. Но не и теб. Опитах се да го спра, но не успях. Никога не бих ти сторил зло. Винаги съм знаел, че ако нещо се случи с мен, мога да разчитам именно на теб. Ти би ме спасил. И го направи. Слава Богу, че те има. Моля те, дай ръка. Вярвай ми, както аз ти вярвам. Бях като баща за теб. Бъди мой син. Повярвай ми, моля те. Имам си баща. Казва се Бен Паркър. С Богом, Спайдермен! Питър, не казвай на Хари. Какво си направил? Какво си направил? Здравей. Моите съболезнования, Хари. Знам какво е да загубиш баща си. Не го загубих. Отнеха ми го. Спайдърмен ще си плати някой ден. Заклевам се на гроба на татко да си отмъстя. Слава на Бога, че те има. Ти си единственият ми близък. Каквото и да правя, колкото и да се старая, хората, които обичам, винаги ще страдат заради мен. Сигурно ужасно ти липсва. Много ми е тежко без него. Исках да ти кажа нещо. Когато бях там горе и смятах, че ще умра, мислех само за един човек. Но не за онзи, за когото очаквах. Мислех за теб, Пит. Мислех си, надявам се да оцелея. За да видя още веднъж лицето на Питър Паркър. Наистина? Само един мъж. Винаги е бил до мен. Той ме кара да се чувствам такава, каквато не съм предполагала, че мога да бъда. Да бъда себе си. И в това няма нищо лошо.
Истината е, че те обичам. Много те обичам, Питър. Исках само да й кажа колко я обичам. Не мога. Какво не можеш? Да ти кажа всичко. Имам толкова неща за разказване. Да. Имаме да си кажем много неща. Искам да знаеш, че винаги ще бъда до теб. Винаги ще се грижа за теб. Обещавам ти. Винаги ще бъда твой приятел. Само приятел ли? Питър Паркър? Само толкова мога да ти дам. Каквото и да ми е подготвил животът, винаги ще помня тези думи. Голямата сила е свързана с голяма отговорност. Това е моята дарба и моето проклятие. Кой съм аз ли? Аз съм Спайдърмен. Ролите озвучиха актьорите Светлана Смолева, Вилма Карталска, Христо Бонин, Петър Бонев, Светломир Радев.